Ден 3. Надявам се да сте на спали. Отиваме към Валдемоса. Не, нали така? Друго е. Така ли? После навръщане. Ами не знам, отиваме някъде, ще ви кажа къде отиваме. В момента сме в трафик, вижте, това е техният трафик. В момента е 9:20 сутринта, хората отиват на работа и ние сме тръгнали на някъде. Днешният гид няма да съм аз. Аз поемам днес ролята. Намираме се в някакво градче Еспорес и понеже нищо не знаем, прочетохме малко в Google, че тук е единствения университет на всичките Балеарийски острови. И пише, че има шопинг или по-скоро маркет само всяка събота. А не сега е четвъртък. Това е гледка, просто е така си минаваш с колата, човек. Добре. Ние спряхме ето там. Сега сме тук. Трябва да стигнем там. Това е най-якото кръгово, което съм виждала в живота ми. Ето. На плащчето. Тук е нормален път. И това е кръговото. Перфектно! Не мога да повярвам. Седим и си говорим с Йоана колко е приятно да слушаш водопада, да слушаш вълните. Спокойно е, няма музика. Много е хубаво. Диво! Много е яко. Диво! Много е яко. Плажа и пясъка на плажа, дори във водата е само от камъни. И въобще не е по какъвто и да било вид приятно. Даже много хора идват с такива специални обувки, които са за влизане, нали, във вода и така нататък. И то го пише, като проверих, нали, че е хубаво да се дойде тук с такива обувки. Но да, за жалост забравих. Е? Много е студено. Анито реши да не влиза във водата. Не, много е студена, обаче водопадчета е по-топло, което е супер странно. Аз чаках, че ще е ледена водата, е толкова приятно. Какво мислиш за този плащ? Много е хубаво, защото... Като е много хубаво, кажи ми името. Е, сега. Заслужаваш ли си лутането? Много. Хора, не знам дали вие ще разберете на камера колко много сме ходили, обаче ние за да намерим този плащ, ходихме по един час, по едни баири, които никога не сте виждали през живота си, гарантирам ви. Защото и ние не сме ги виждали. Да, но имам преди, че бяха наистина много странни, печеше ни яко слънце, но стигнахме. Стигнахме, за жалост те нямат никакви обяснения, никакви знаци, нищо няма. Защото е диво, сигурно да, за да. Това. Така. Тайно. Това беше нашия плаж днес. Колко от 10? 10. 10? 10. Наистина? Наистина уникално! Да, и аз мисля, че беше много хубав плажа. Не знам какво друго да кажа. Освен, че нямаше никъде откъдето да взем храна. Което е добре, защото ако има храна, има и хора. Да, това е така. Това е най-добрата тренировка. Гледай какво хубаво. Всички къщи, ама то не е само тук. Всички къщи живеят хората на такива наклони. Здравейте! Мали Лели! Тези кози! Срещнахме и кози в Испания!
ден. Изгубих му бройката. Да. В момента отиваме към плаж Дел Моро, Дес Моро. Абсолютно не хвали, но пътувахме 50 и няколко километра, защото това е един от най-хубавите плажове на Майорка. 50 км е от единия край на Майорка до другия край. Реално острова не е чак толкова голям. Имаме план, от където ние сме на хотел, да отидем до другия край да видим какво е. И то мисля, че е малко повече от 70 км. Но да, нека видим сега този най-най-най секретен и най-хубав плаж. Виждаме покрай нас как ходят хора и бягаме, защото конкуренцията не може. Затова сме задъхали, нещо сме качали 4 кг от 3 дена само ядене. Да. Без вода. Е, това какво е в ръката ти? Без вода. Само пустиня. Абе, някаква мравка ме полази. Ела, че тая мравка е тук. О, вау. Бебе, махня, махня! Пази си малко. Ай! Слепо! Готово, махна си малко. Ти ден. Без вода. Ма тя пак е вода. Бебе, сега покрай тебе. Само някакви бабулечки. Да не убият. Погледнете каква гледка. Погледнете каква пещера има във водата. Надявам се да стигнем до там по-късно. И най-вече погледнете колко синя е водата. Уникално. Чай да седна аз тук на столчето. Намира се една печица. Буквално. Да. Исках да кажа нещо, това е, че съм изключително благодарен. Не знам как да не съм сентиментален, но аз съм само мечтал за такива почивки да мога да правя. И то най-вече като подарък и то за любим човек. Така че, Йоанна, ако гледаш, ще ти кръж ден ден, мечка. Много те обичам. Знаеш сигурно. И едновременно и едновременно искам да кажа, че ще падна. Искам да кажа много голямо благодаря, защото аз нямаше да имам тази възможност, ако вие не бяхте тези хора, които гледате видеата, харесвате ги, подкрепяте спонсорите, с които работя. И просто благодаря за това, че ми помагате да осъществявам моите мечти. И затова си позволявам го на такива моменти да снимам, защото искам и вие да дойдете с нас. Като цяло се включвам доста странно в момента. Сигурно се чуете къде съм. И аз не знам къде съм. Да кажем, че просто са минали 3 часа откакто съм започнал да влогвам и просто не се получава, защото обръхме 4 пъти. Не, ела да видим тук. Не, отиваме на Митияна. Бебе, там не е ясно дали е Митияна. Там, а тук може да е по-хубаво. Казах ми си. Добре, ела само да го видим. В интернет пише, елате до този плаж тук и почнете тук километър. Хайк. Майко мило. Ние сме тук, трябва да дойдем тук. Ние понеже не сме сигурни дали това е пътя, ходим по просто тъпканата част в гората. Испанците нямат нито един знак за това къде е обозначен самия плаж. И в крайна сметка ви казвам накратко, че преминахме през доста така път и странни места. И се надявам следващото включване е просто как ви показвам плажа и да. Наистина е много красиво. Тук има някакви резиденции, къщички. Много е приятно, очевидно хората с заможност така. Идват с лодките си тук. Много е красиво, наистина е много хубаво. Но водата е много филена, бе. Така е, стъпа. Се притрепят.
Те са навътре. Да. Плажа е невероятна. Заслужава се наистина. За радост поне се заслужаваше, след като бяхме толкова дълги километри. Тези от вас, които имат желание да дойдат тук в Майорка, да дойдат на този плаж, защото е един от секретните. Вие няма да го чуете, дори няма да го видите по YouTube видеята, тъй като аз исках да изненада Милана, както видяхте в предишните няколко дена, с различни плажове, но този никъде не бяхме го чули, освен от човек, който, нали, е живял тук. Да, заслужава си, препоръчвам ви го, но да знаете, че ако ще дойдете, отидете на този първо, за да паркирате, после вървите по пътечките и идвате чак тук. На камерата, какво каза току-що? Кога ще дойдем пак тук? Бебето е рожденият ти ден още, как така? Аз предлагам да е септември месец тази година, но ако е наистина много напечено положението, ще дойдем до година пак по същото време, май месец. Ама бебе, това беше и... Бебе, това беше... Това беше подаръка за рожденият ти ден. И той все още е рожденият ти ден. Трябва да имам чувството, че всеки ден е мой рожден ден. Така че... Ама то не е ли рожденят ден вече от 5 дена? Да, така е. И е хубаво. И септември искам пак рожден ден. Хелло! Тук е само за хора. Thank you very much. Само за хора е тук. Пясъка е невероятно мек, много е хубав. Имаме си птица, Гари се казва. Наистина перфектна вода. Там. О, не, не, студено е. Не мога да се нарадвам на водата. Жал, малко повече хора дойдоха вече, но все пак е цивилизовано, няма музика, няма викове, красоти. Дори имаме гъската Гари. Много е, много, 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 много е приятно. Като по филмите е тази вода, хора. Не знам, ще се опитам от обработката да не е прекалено обработен самия файл и видеото и така нататък, за да видите всъщност колко е синя водата. Просто е невероятна. Не знам, Майорка, освен храната, хората и невероятните плажове, бих казал, че най-хубавото нещо са гледките. Просто е... За първи път се убеждавам, че не си на това място, ако искате да имате каквато и да било почивка, не си да се чувствате като на почивка. По-хубаво място от това да се починеш. Водата наистина е много солена. Буквално след като си излязал на 5-та минута вече, ти си покрит в сол, буквално. То може би изпадали толкова кристално чиста водата заради солта, но пясъка също е невероятно мек. И на доста от плажовете всъщност пясъка им е или каманист, и то боли от тези камъни. Нали, да стъпваш на тях, а на другите плажове другата крайна, също се много меко да стъпваш на тях. Много странно. Но да. Не знам, аз не знам дали споделих, но това на мен е първата почивка и за радост имах възможността, нали, да дойда в Силана. Никога не съм пътувал извън България, може би не съм виждал други плажове, освен тези. Но мисля, че са... Така, доста бързо вдигнаха летвата на следващите плажове, на които смятам да ходим. Помислиш за плажовете? Кои? Тези? Много са хубави. Ти си пътувала повече от мен? Да, много са идентични, като в Гърция, Левкада, долу.
имат много общо, като водата е толкова чиста, но тези имат някакъв по-такъв тропически нюх, по-приятни са. А толкова ли е самия водата? Да. Аз не съм виждал по-самия водата. Гледаме тук какво има и колко по-ефтина всъщност, нали? Виж мохито! В България няма такова. Вау! Да, и това е на Lidl, Марк. Това не е спонсорено от Lidl. Научихме нова дума. Наранья. Това е портокал. Йоана е най-впечатлена от тези. Ама аз съм ги виждала в Германия, ама в България ще ги нямаме още. Lidl ще ги нямаме още. Добре, Йоана отиде до испанската туалетна. Аз ще ви направя един бърз тур. Значи, взехме води да ги тествам. Тия неща през си ги взимам от Lidl. Но е яко, че можеш да отиш в Lidl и всеки един Lidl е буквално един и същ. Но всяка една държава. Взехме си ягоди. Взехме тези от пиците, които са в България. Само че тия пици са много по-различни тук. Това нещо го опитах онзи ден и ми е любимо вече. Това за Йоана. И това го взех, тъй като ми напомни на един много стари шоколади на Nestle, които ги имаше в България. И нямам търпение на Япон. И видях един круасан, хора. И просто нямаше как да не го взема. И затова го взех. В принцип аз ме харесвам да говоря за пари. Но 12 евро. Това е нищо. Това е смисъл, нали? Защото по принцип, сега ще кажете им дал си 20 лева все едно. Да, 20 лева окей, обаче в тази държава, самата държава, нали, те не ги обменят парите по този начин с някаква друга валута, за тях това си е примерно 1 лев, 1 евро е равно 1 лев, да кажем. И това е 12 лева един вид. Самия стандарт на живота, искам да кажа, че не е скъп, дори на такъв курортен айланд, остров. Авто ми спе. Нависяло сме в БГ-то. Карлош. Да, смятам да измина, защото е малко мръсна и все пак не искам да я даваме на хората мръсна. Какви са опциите тук? Много интересно. Преди да продължим с видеото, искам да ви покажа тази машина, която всъщност е Opel Corsa 2022 модел. Който модел го взехме на 191 км, а като я снимам тази част видеото вече на края на нашата почивка, почти 30 км сме направили, няма значение. Тук имаме 75 конски сили. Имаме невероятна камера и парктроник, в смисъл това е много яко нещо, според мен всяка една количка трябва да има това нещо, особено такъв малък хетчбек, просто е наистина много готино. Имаме Apple CarPlay, природихме с Йоана, не сме виждали толкова готино нещо и най-важното, а именно невероятен климатик. Просто буквално вънка 37 градуса, включваме колата и моментално имаме студен въздух, не знам как става това нещо, ево. Но също така имаме и други неща. Имаме и джанта, не таз, автоматично отварящ се багажник, с горе-долу приемливо място. 4 врати, като мястото отзад е повече от приемливо. Автоматични светлини. Това беше нашия автомобил за Майорка. Искахме Fiat 500, да, какво мислиш? Ами, нека да си го вземем за София. И имаме Active Lane Assist, т.е. ако отидете малко наляво или надясно, ще се върне автоматично колата вътре в лента.
Много добре работи. Хора, аз не снимам много от нашата закуска, защото се правя тия сандвичи. И просто се наслаждавам. Просто е много приятно и не снимам. Обаче идваме в планината, изведнъж е съвсем различно нещо и е уникално как и двете неща се съчетават, и планина, и море, и са на около 20 минути разстояние едно от друго, така че просто наистина перфектното островче за почивка, за екскурзия, за планина и за море. Да, уникално е. Виж как хъп! Здравей! Как си, приятел? Не, ние сме фенове! Къде отиваш? За една козичка не може. Здравей! Още козички. Още на козички. Козичките, миличките! Има много козички тук. На Калоба. Интересно, сега да намерим пътя и дано да не е пак около 3 часа от търсене, защото няма да е приятно. Значи ние сме тука, ние трябва да отидем на Торент де Парейс. Хора, вижте къде сме. Това е някакво чудо на природа. Не знам, аз не съм виждал такъв плаж, който да е буквално между две скали. Супер малкия плаж. И виждаме тези невероятни сталактити ли са, сталагмити, не знам. Въобще се заобиклям от тези красиви планини. Просто е невероятно. Наистина, това мисля, че е най-хубавия плаж в живота. Не се шегувам. Това е просто невероятна красота. Много боли. Просто боли да влезе в водата. Заради камъните. Водата е хладка. Има рибки. Окей. Добре сме. Не е толкова студена. Но да. Просто е много, много, много красиво. Може би забелязвате, че вече за 15-20 минути хората явно вече са станали. И... Да, има бая хора вече. Ама нормално е на такива плажове, все пак това е, нали, някакъв такъв секретен плаж, където уж никой не го знае, обаче явно всъщност хората го знаят. Ей, рожденчето. Как е този плаж? Много хубав, мисля, това е... Да не кажа, но не знам дали е... Аз го казах най-хубавия вече. Не знам защо е вратенто, но мисля, че има голям потенциал. И аз така не знам. Просто дай красота, човек. Между двете скали как сме просто... Абе, постоянно усещам някакви риби, бе. А, ето. Ето е рибата. Буквално усещам как се удрат в мене. Но вижте за колко невероятна гледка става въпрос.
момента сме в Соле. Тъй като видяхме невероятно красивите улички, видяхме и за това как затварят ресторантите или кухнята на ресторантите в 3:30 събудата. Това не го разбирам, но вижте каква красота. Просто е много, много, много кокетно всичко, както Йоана казва. Дори видяхме и така невероятно влакче от Синтерпо. Какво означава тапас? Не знам. С Йоана си поръчахме. За жало за Йоана нямаше таратор, защото тя искаше таратор. Но го няма. Обаче искам да видите за кола. Колата тук е има зеро и без кофеин. Аз такава кола не съм виждал в България. И е същата, буквално пак няма разлика. Йоана гледахме къщите и апартаментите тук. За това колко пари струват. Тъй като Йоана много ги хареса, нали? Не, нещо точно тук. В Палма бих живяла, но тук точно в Голър не. Да, тя вече е с претенции. Кое исках да кажа е, че ако случайно имате 4 милиона евро, имате така голямо желание за закупуване на къща или вила, или пък имате по-малък бюджет, нещо от сорта на 450 хиляди джобни пари, такива евро, нали? Може да си купите тук. Що ще скръсти на ръце? Тук няма си ходя. Не ще си ходиш. Няма ще си ходиш. Готова ли си да кажеш чао? Не. Хайде помаха. Към още предизвикателства.